Общинските съветници в Пещера настояват Министерството на образованието и науката да преразгледа избора на нов директор в основно училище Петко Славейков. Започна прилагането на новите ваксини срещу COVID. Европейски ден на спорта се състоя в детска градина Валентина Терешкова. Добър вечер! Гледате новините на Телемедия. Аз съм Силвия Катранкова. От полунощ вече започна предизборната кампания за предсрочният парламентарен вот на 27 октомври. За участие в изборите са регистрирани 23 партии и 9 коалиции. В последния ден преди изборите е ден за размисъл, а агитацията е забранена. Кампанията по закон се води само на български език. Задгранични избирателни секции ще има в 60 държави. Българските граждани в чужбина, които имат право и желаят да гласуват на изборите, трябва да попълнят заявление до 1 октомври. До 5 октомври трябва да се определи броят на секциите и местата за гласуване зад граница. По предварителни данни в страната ще бъдат разкрити 11647 секции, като в 9353 ще се гласува с машина. МВР започна специализирана операция срещу купуването на гласове в цялата страна. Това обяви вътрешният министър Атанас Илков. До момента има задържани двама души, образувани са три досъдебни производства и са подадени три сигнала в Министерството за нарушаване на изборното законодателство. Към настоящия момент, като данни, които мога да ви предоставя, имаме три образувани досъдебни и три постъпили сигнала, две са задържаните лица и имаме четири изготвени предупредителни протоколи по отношение на лицата, които са установени като съпричастност в престъпленията, свързани с изборния процес. По отношение на лицата, които имат проблеми с личните документи, във всяка областна дирекция ще има служители, които ще бъдат 24/7 на разположение, така че всеки, който има проблем с личната карта или друг подобен, който е свързан с гласуването, колегите ще имат възможност, т.е. гражданите ще имат възможност да в спешен порядък да им бъдат издавани личните документи, а тогава, когато е необходимо от допълнително удостоверение, имаме такава организация, така че няма да има пречка всеки един гражданин да упражни правото си на вот. Като министър на вътрешните работи, аз го заявих пред вас, че поемаме една изключително голяма отговорност, както аз, така и моите колеги от Министерството на вътрешните работи, за гарантиране на честни и прозрачни избори, каквато бе и волята и на президента, и на премиера на Република България. Да не допустим изкривяване на вота и да гарантираме прозрачност на изборите. Това, което сме предприели в тази посока, а именно от днес е открита линията за подаване на сигнали от граждани, които са свързани с купуването и продаването на гласове и с нарушаване на изборния кодекс. Тя е денонощна линия, така че всеки един гражданин може да подаде сигнал във връзка с изборния процес и всички от тези данни, които има за купуване и продаване на гласове. От днес започва и националната специализирана полицейска операция, която се провежда на територията на цялата страна. Там ще имаме и придадени сили към всяка областна дирекция, допълнителни сили, които ще бъдат придадени от главна дирекция Жандармерия Собата, които ще изпълняват задачи на терен съобразно обстановката във всяка една от областните дирекции. По отношение на сигналите в изборния ден и преди изборния ден сме обособили мобилни екипи, предимно служители на Главна дирекция Национална полиция, които ще изпълняват
задълженията си, свързани с проверката на сигнали, които постъпват в изборния ден. Общински съвет Пещера прие декларация относно разразилата се публична дискусия и създадено напрежение във връзка с решението от проведен конкурс за длъжността директор на основно училище Петко Славейков. Местните парламентаристи призовават Министерството на образованието и науката да предприеме необходимото, за да се съхрани подкрепящата образователна и възпитателна среда в училището, професионализма и всеотдайността на екипа, както и да се защити общественият интерес на жителите на Пещера. От няколко дни в Пещера най-обсъжданата тема е за основно училище Петко Рачов Славейков, а причината е новоназначен директор. Родители и учители настояват учебното заведение да се ръководи от досегашният в лицето на Митка Кавлакова. Недоволството прерасна в всекидневни протести и недопускане на новоизбраната Христина Огорелкова да встъпи в длъжност. Създаденото напрежение провокира местните парламентаристи да приемат декларация, с която да се съхрани подкрепещата образователна и възпитателна среда в училището. След като проследихме и оценихме събитията, свързани с продължаващия протест на родители, изразяваме увереността и настояваме създадена ситуация да бъде разрешена съобразно законови и морални норми, ръководейки се от интересите на училищата, учениците и техните родители. С правомощието и отговорността, с които сме натоварени от гражданите на община Пещера, да устояваме законните и права и интереси, ние общинските съветници при Общинския съвет Пещера подкрепяме справедливото им недоволство от направените избор на директор на основно училище Петко Рачов Славейков, като призоваваме компетентна институция Министерството на образование и науката да предприема необходимото, за да съхраним подкрепящата образователно-изпитателна среда в училището, професионализма и съдобността на екипа на училището и да защитим обществения интерес на жителите на община Пещера. Предложената декларация получи подкрепа от съветниците. Ние като избранници от пещерци, от хората, които протестират, трябва да застанем на тяхна страна. Аз така мисля. Като се абстрахирам от качествата на госпожа Кавлакова и госпожа Огорелкова. Сигурно и двете са много кадърни и способни. Според мен, това, което чувам по цялата пещерска общественост, госпожа Кавлакова се справя перфектно с задълженията си и училището върви чудесно. Познавяме лично, така по физиономия, не и знам работата, но по-важното е, че ние като избранници на пещерци, които стоят и протестират, трябва да застанем зад тях. Зад тях. Без значение как е проведен конкурса, какво е проведен и да алармираме Министерството на образованието да предприеме мерки. Проблема е първо от страна на спазване на закона, разбира се, на всичко, което трябва да бъде изпълнено при провеждането на тези конкурси, но и много, много личен за всички тези, които участват. Твърдо, аз също искам да кажа, че твърдо заставам зад искането на родителите, на учителите в това училище и дано министърът да прояви нужното, как да го кажа, разбиране, въпреки че го изключвам този момент, но и да уважи мнението на родителите. Защото в един момент тези родители може да решат да преместят децата си в друго училище. Тогава какво ще правим ние? В залата бе изразено и мнение, че Общинският съвет не бива да взема отношение по този казус. За първи път в тая зала Общинският съвет ще трябва да приеме декларация, касаеща отношение спрямо извършени действия от изпълнителната власт. Има безброй решения на Върховния административен съд, който казва, че общинските съветници в качеството си на законодателен орган нямат право да участват в изпълнителната власт. И поради тая причина никой от нас не е член нито на една от комисиите, за които по принцип става дума да вземат решения по изпълнението. А в конкретния случай става дума за ред, който е определен с закон и се извършва от Министерство на образованието. Декларацията бе приета с 17 гласа за, 2 се въздържаха.
Три спортни клуба ще получат допълнително финансиране. Това решиха на редовното си заседание общинските съветници. Средства ще бъдат отпуснати за волейболен клуб Хебър, клуб Динамик и боксов клуб Тракиец. Община Пазарджик ще отпусне допълнително финансиране на три спортни клуба. Това решиха общинските съветници. Очаквано темата предизвика дебати в залата на местния парламент. Исканията представи заместник-кмета Таня Колчакова-Янева. При нас постъпи искане за допълнително целево финансиране от волейболен клуб Хебър за сумата от 88 180 лева, които ще бъдат разходвани през месеците октомври, ноември, декември, както за мъжки отбор, така и за детско-юношеската школа. Основното, това, което може да видите в самото предложение, там е пълния лист с разходи, които са предвидени от мъжкия отбор, а за детско-юношеската школа тук са предвидени заплати, данъци и осигуровки за месеците, пак казвам, октомври, ноември и декември. Последваха въпроси, свързани с финансовото състояние на клуба, на които категорично отговори Александър Иванов. В днешна дата клубът няма задължения към НАП, покрили сме и тези 3000 лева, които се дължат, така че удостоверението е чисто. Община Пазарджик ще подкрепи финансово организацията и провеждането на международен турнир Лаба България Класик, на който се очакват 70 участници от над 10 европейски държави. Получихме искане за допълнително целево финансиране от спортен клуб Динамик за сумата от 2000 лева, която цели да подпомогне провеждането и организирането на международен турнир Лаба България Класик. Надявам се да го произнасим правилно. Очаква се участие от 10 европейски държави, над 70 участници. Тук ефекта, който виждаме, освен че Пазарджик е избран пред София за провеждане на този турнир, е икономически ефект също, който имаме за града. Боксов клуб Тракиец ще може да осигури с финансова подкрепа от община Пазарджик безпрепятствено участието на 4 млади надежди на града на предстоящото държавно лично отборно първенство втори кръг в Петрич. Служители от районно управление Пазарджик разследват хулиганска проява между младежи в Пазарджик. Вчера в полицейското управление на областният град се получил сигнал за спречкване и последвало сбиване между младежи в парк, намиращ се в квартал Младост. Екипи на управлението предприели незабавно действия за изясняване на случилото се. Оказало се, че в ранния следобед възникнал скандал, а непосредствено след това избиване между 16-годишен тинейджър и негов 19-годишен опонент и двамата от областния град. В резултат на това двамата младежи са с травми в областта на лицето и главата. Те са били закарани за преглед и лечение в МБАЛ Пазарджик и Пловдивска болница. В изясняване на случилото се са ангажирани разследващ полицай, служители от сектор криминална полиция и инспектор детска педагогическа стая. Води се досъдебно производство под надзора на прокуратурата. Започна прилагането на новите ваксини срещу COVID-19. Приложението им е безплатно и вече се извършва в кабинетите на РЗИ и общо практикуващите лекари. Прогнозата е, че пикът на заразените ще настъпи през следващите месеци. Близо 85 000 ваксини срещу новият подвариант на COVID вече са доставени в страната. Ваксината може да се прилага самостоятелно, независимо дали са на лице преболедуване или предходни вакцинации. В цялата страна стартира имунизационната кампания есенно-зимния сезон за COVID. Изобщо за остри респираторни заболявания, включително за COVID и за грип. Желаещи към този момент, наистина от ден на ден, много се увеличава броя на желаещите. Например, от предишните дни около 18-12, вчера вече бяха 30 желаещи да се вакцинират. Днеска, нали, пак горе-долу пак тази бройка се оформя, нали, да се имунизират. Да, желание имат хората, идват. Специалистите очакват пикът на заразените с COVID да бъде през следващите месеци. Експертният съвет, Националния експертен съвет, излезе с едни препоръки с цел превенция на уязвимите групи. Нали, има групи от населението, при които се очаква по-тежко протичане на заболяването COVID и нуждата от хоспитализация, понякога и смъртен, нали, изход.
хора, нали, възрастни над 60 и над 60, хора с хронични заболявания, сърдечно-съдови, белодробни, метаболитни като диабета, имунокомпрометирани болни, като трансплантирани, болни от ХИВ, онкоболни. Също така една уязвима група е медицинския персонал. Работиш в лечебните заведения, бременните също могат да се имунизират и работещи в социалните институции, където контакта с хора е много голям. Новият щам протича като обикновена вирусна инфекция. Масово заразените не се изследват в лаборатории, а правят само домашни тестове. Върлуващия щам не може точно да се отдиференцира като една вирусна инфекция. Както при всички остри респираторни заболявания вирусни, с болки по мускулите, може да има хрема, кашлица, температура и едно отпадност, което е характерно общо за вирусните инфекции. Вече при тестуване се установява, че е COVID. Все по-малко хора обаче се тестват. Да, има една скрита заболеваемост, защото хората се лекуват, значи не протичат тежко, провеждат се повечето хора, едно самолечение се провеждат домашни условия и не се тестват и затова, нали, не може да се установи дали е COVID или не. Приложението на новите ваксини ще бъде безплатно и ще се извършва в кабинетите на РЗИ и общо практикуващите лекари. Четиридесет и една години от обявяването си за община отбеляза Лесичово. На днешния ден, през 1983 с указ 29-32 на Държавният съвет на Народна република България, Лесичово става административен център на община, в състава на която влизат още селата Боримечково, Церово, Калугирово, Штърково, Памидово и Динката. Кметът инженер Сережа Лазаров пожела на жителите, гостите и приятелите на китната община Лесичово да се чувстват добре и да се радват на спокоен живот, да са здрави, горди и все така успешни. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Днес отбелязваме Европейския ден на спорта. От детска градина Валентина Терешкова организираха истински спортен празник за своите възпитаници, на който присъстваха и двама олимпийски шампиони. Повече подробности за инициативата вижте в следващия репортаж. Над 200 малчугани от детска градина Валентина Терешкова се включиха в Европейския ден на спорта. Те показаха отлични умения в различни спортни игри и занимания. Детска градина Валентина Терешкова реши да използва този европейски ден, за да покаже какво могат нейните деца по посока спорт. Ние отдавна работим по проект на спорта, той е детската градина Територия на здравето, така че днес е част от този проект и това голямо събитие. В интересният празник участваха и различни спортни клубове от Пазарджик, които дадоха добър пример на децата и им показаха колко важно е да спортуват. Истински се радвам, че в детските градини в Пазарджик и в лицето на госпожа Спасова и нейния екип виждаме толкова прекрасна организация в детска градина Валентина Терешкова. Важно е, вече колегите казаха, спорта учи на дисциплина, спорта дава неограничени възможности, спорта сполутява. Много се радвам, че Пазарджик е център на спорта. В един от центровете на спортовете в България. 3600 дечи са 42 клуба от най-различно естество спортуват в Пазарджик. Това е казано и от много други специалисти в спорта, че ние наистина сме център. Радвам се, че от най-ранна детска възраст дечицата имат досег и сами проявяват интерес към спортовете, които могат да се развиват и които развиваме в Пазарджик. Защо е важно човек да спортува? За да набере мускули. Ти? За да има хубава фигура. Специални гости на събитието бяха олимпийските медалисти Георги Георгиев и Ренета Камберова, които дадоха ценни съвети на децата.
Те пък от своя страна ги върнаха назад във времето и им зададоха въпроси, свързани с първите им състезания като професионални спортисти. Директор Спасова страшно много се старае за това да популяризира спорта. Тя наистина осъзнава каква е нуждата от него и не случайно. Тук сме двама олимпийски медалисти. Тя също получи поздравителен адрес от Министерството на младежта и спорта в лицето на министъра господин Гушков. Важно е децата да се запалват от малки да спортуват, защото всички знаем какви качества изгражда той. Така че всеки път, в който ние можем да покажем нашето отношение, да спомогнем за това техния празник да се получи още по-хубав, ние ще бъдем тук. Децата се чувстват щастливи да тренират някакъв вид спорт. Децата просто искам да им пожелая още от тук да се запалят по спорта и да тренират цял живот, защото това ще ги накара да се чувстват по-добре и да бъдат по-здрави. Децата да обичат спорта, защото спорта е превенция към здраве, към по-добър начин на живот и така и те самите ще се чувстват по-добре. За добрата си игра всички малки и талантливи спортисти бяха наградени с медали. С тази информация се разделяме. Днес на много места в страната температурите бяха високи и отново достигнаха над 30 градуса. След малко в синоптичната ни прогноза ще разберем какво време ни очаква през следващите дни. Още новини четете на сайта telemedia.bg, както и в профилите ни в социалните мрежи. Следващата седмица новините ще научавате от Ангел Узунов. От екипа ни са пожеланията за приятна вечер.